Давай. Давай. Ама нас не обслужва най-специалния барман. Естествено. Канела. Няма какво стане. Канела барман. Пряко поръчва. Не. Аз ще го направим тук. Да. И после ще направим още такива. Да. Айде да намерим. Айде се махай. Си безполезен, юзлес. Тръгвай се. Това е всичко, Саймон Ципи, Чопа към Фешън, винаги продадена, винаги да е свежо. Експлозия стана ли горещо, мога това гледа веки музика надежда. Изкуство ми вечност, върхтен вечност, направо грешно, без посока не е грешно, неизбежно. Тук отгоре пада тещо, тук да бити в ушите, за да кажа нещо. Логото на BG Music Channel, една страхотна нова телевизия. Което трябва да се озове е там. Сексуално и мисля, че това нещо е нормално. От толкова време ние се стрем. Не издържам беби, аз съм човек. Clap for a nigga with his rapping ass. Blow a stack for your niggas with your trapping ass. Clap for a nigga with his rapping ass. Blow a stack for your niggas with your trapping ass.